Така, да направим една проба да видим как се връзват чипарета. Ще работя с големи куки, 2 нули, за да може да се разбере как става челъма. А не, че ще правим чипаре от него. Така, това е куката. Това е пирошината. Това е от един такъв електрик, който го използвам. 2 ми стигат. И ще отрежем малко от този флуорокарбон за битен. Хващам тето и нещо. Това е първата стъпка. Значи хващам така и го правя това нещо така. След това вземам куката, слагаме нея. Тъй. Следващото е пирошината. Тук е много пирошината, но просто за идеята, само да се види как става. След това слагаме това нещо. Те кончета. Да не ми бяга от камерата. И сега хващаме този край, дългия. И почвам да го навивам. 5-6 пъти ще му е достатъчно. После хващам късия и го дърпам. И тук възела е готов. Издърпвам го тук да дойде, както се полага. На тея горе-долу такива бидеми правят 3 пръста, тук се прави едно възълче накрая. Така. И грубото е той. Изчистване от ненужните работи. Тук кордата, задната част и тук в началото. Дето казват дели, малко разпърцано става, но върши работа. Това е основното. Сега към майката, да ви покажа и него възел. Приемаме, че това е майката. Правя си такъв един възел. Значи показвам пак шат. Тук го прекарвам вътре. Прекарай сега. Стягам леко, не много силно. Прекарвам бидема вътре в това. Обира. И след това още малко може да се обере. След това с едно дърпане се получава този номер. И се завързва. И така 10-15 пъти, колкото куки искате на чипарето.